Дай. Дърпай. Развъртай. Тичай. Тичай. Дотичваш. Добре, Филипе. Събери лактите. Айде ляво покрай склона. Лява. Още малко достатъчно. Плавно отпусни лявата. Сега двете команди искам 10 см дръпнати. Така да попадаш по-малко. Още малко се нанеси наляво на склона, ама съвсем малко. Така. Добре. Сега дясно. Върти дясно. Хубаво тяло. Дясна команда. Дясна. Завъртай към склона. Така. Плавно отпускай дясната. От двете страни обрано крилото. От двете страни, така по 10 см, по-малко да пропадаш. Това е склоново реене, което правиш в момента. Добре. Но вятър е слаб и склона не държи. Лека по лека си заминаваш надолу. Така. Айде, хубаво. Десен върху ляв крак. Хубаво си сипи наляво. Хубаво си сипи в сбруята. Така. Чудесно. Давай към склона. Към склона държи по-добре. Добре. Плавно отпускай лявата команда. Така. Обрано крилото от двете страни. Добре. Така. Още малко можеш да го обереш от двете страни. Достатъчно. Това е. Значи до 10-15 см дръпнати командите, по-малко пропадаш. Така. Сега. Десен завой. Хубаво тяло. Ляв върху десен крак. Чудесно. Така. Добре. Гледаш постоянно с периферното зрение дърветата. Да си далече от тях. Добре. Чудесно.